разбира се, вечер се остава лудница. Аз чуя сега кое как да го подреда, така че да е удобно. Тоше, чао! Долу балансирам. Да! Повече от това на това място. Ако някой иска да направи тренировка, мога да направи. Това е. Има ли желание, има и начин. Аз тук ще отворим една такава лежанка. Да, едни стойки Със стойка, да, си готов. Два чифта дъмбели. Да. И това е. Това е и си готов с И нали това на краката има на лежанка. И велоаргометър и... Ма да, бе, как тренировката е готова. Аз съм казал, на 1 квадратен метър може да се размаже. Това е. Горе, дава абсолютно същите упражнения. Стават. Нещо от сами идвали, примерно. Само това ли? Аз казвам, ако трябва да нещо голямо, ако е нещо голямо е, там има големи фитнеси, вътре мога да яздиш кон. Да, верно. Сега единствено вече за състезания, нали, трябва голям тонаж за краката. Трябва да уреди. Трябва хубава леко прес. Ама те ти уреди за краката. Дали ще се пети? Аз го казвам, чистия клек е истината.